ден, господин Йоргов търси. Няма никой. Моля ли се? Не, заминавай! Чакай. Иде! Момент да госпожи. Банка! Нямаш начин. Беше лека, нали? Нали сте работодател? Няма да чуби, че ти напускате. Добре, нали сте вие работодателите? Момент. Не сте толкова любезни по... Не, никак. Не да спим. Ще вам на кървото. Сега, извинявай, това е общинска собственост. Нямаш право да влизаш тук. Нямаш право да влизаш без да питаш. Няма значение. Така, като лъжите хората, вие питате ли някой? Няма кой да лъжи. Тук сме навънка. Дето убиват и крадат. Няма право да влизаш вътре. Госпожо, сега сте на улицата и ви гледат. Кой как ме гледа? Има сигнал в полицията. Че се ебам на устата, Госпожо, като лъжите хората, не сте толкова агресивни. Ебам аз пред хората. И аз сама хаймухля. Ще идаш в къщата. Как ти ви е срам? А иначе давате надомна работа, така ли? Ето, уважаеми приятели, виждате работодателите, семейство Йоргови, как ни посрещнаха втория път. Понякога се случват и такива работи. Иначе са любезни хора. Предния път видяхте. Так му мислехме, че нещата са се успокоили и работодателката се върна още по-неудържима. Тя сама жена, аз добре. Аз живея тук. Добре, окей. Слушай малко, слушай малко. На улицата. Слушай, Момент. След бурната намеса на госпожа Йоргова, звуковият кабел на камерата прекъсна. Това жена. Добре, слушай малко лека, ако обичаш. Няма ти право да влизаш вътре без разрешение. Ние какво имаме право? А вие имате ли право да лъжите хората? Не ги задавате негърски въпроси на мен. Са негърски. Ама това са за мен негърски въпроси. Малко по-внимателно. Слушай какво? Аз не живея тук. Слушайте какво, аз ви говоря на вие. Не съм аз, човек. Добре, като вижте, господине, вие сте дали обяви, лъжите хората, идват, оплакват се. Има доказателства, има други органи, които ще се занимават. Как ще знаете? Вземат парите, а се правят после на ръце. Междувременно налитащата на бой Йоргова се подхлъсна и падна. Тук живеят съвсем други хора. Това не значи, че аз Що не отиваш в София? Добре, окей. Що не отиваш в София, дето кръда ти убива? Дай, ще изкарам кръв. Къщата ми нямаш право да идваш. Стига с тази камера, мухмел. Добре, престанете. Че лъжи ми. Добре, престанете. Да убивате уния, дето кръда ти прави. Добре, престанете. Че ми нямаш право да влизаш в къщата. Добре, престанете. право да влизаш тук. Не ми казвайте какво имам право. Защо ти Добре, господине. Какви доказателства имаш? Те има други органи, ще се занимават с нас. Нямаш доказателства. Оставете ме да си минавам. Изчезвайте. Дайте да ми казвате какво да правя.